О! Маймуни. Маймуни. Шт. Чакай. Хайде. Тига бе. Ная, престани ма. Тига си бе. Я се спри. Виж я ти. Чакайте бе. Ей. Чакайте. Уиу. Ная. Ти горе. Ей, че гадна кофа. Чакай бе, я не ме бутай. Ще дадеш бой. Къде сте се наредили? А? Къде сте се наредили тримата? Ей! Оди! Кой тука? Здравей! Защо не си яла? А? Защо не яде? Паши! Добро утро! Пак си се напикал. Пак! Ти по-високо можеш ли да скачаш? А? Можеш ли по-високо? Скачай по-високо, айде! Айде! Качай! Айде! Качай горе! Опа! Ей! Легня! Стига сте! Стига! О! Ей! Прасета! Всичките прасета на мезета! О! Маймуни! Минора! Защо ми се не си яла? Защо ма радва не ти яла ти? Защо, пиленте? Защо, моето момиче? Хайде! Ару! Дай чувка! Ей, Мечо! Айде! О, Минори! Здравей, Парцалеса! Кимка! Ма защо, пиленце, така сте? Тая храна сте отказали? А? Защо, розбе? Кими? Чака да видя къде отидохте. Ей! Леле, как ще се биеме с тия дупки? Кой дупки копае? Ей!
стига! Кими! На кой се сърдиш? Ей, момиченце! Мръсен си, бе! Циганин! Минора! Ох, бе, Хару! Абе, много си мръсен, бе! Махай се! Махнете се! Марш! Пази се! Стига, бе, Йоши! Махай се! Ела, моето ловце! Ела! Ей, дивчо! Я ми потанцувай! Айде! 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 Скок! Къде, моето момче? Къде? А ти има кифо, виж, че си 20 кила. Бенка! Ей, кобилцата! Ти ще почнеш ли да ядеш? Кажи. Марш! Къде малките хулигани? Къде? Ей! Изядохте ли ви? Ная, махни се оттам. Ная! Ная, изчезни! Наяш на кучетата храната, ще те бия. Легло! Махай се! Къде ти ма, принцеса? Ей! Хват тук, бе, мъжки! Ей! Кой ти сърди? Бе? Абе, кой бе? Малките ми муцуни! Къде е другия бандит? Ей, диванета! Хайде, марш! Ная, много си красива. Бягай! Банда! Ей, Хару! Ко правиш там, бе? На коя паница доде? Залегна. Тега си, ма. Тивай си при майка ти. Не навънка. Не. Кома, Йоши? Ей, голямо куче. Сядай долу. Браво, здравей. Браво, моята хубавица, браво. Хайде вънка, хайде. Не мога сега, А Кирче, ела, пиле, ела, хайде. Бързо, хайде. Ела тук, хайде. Не може сега вънка, пиле, после. Хайде, ела. Хайде. Като Агнес има.